Така, здравейте на всички, аз съм Калян Продукшънс и се местя в нов канал. Той се казва Калян Графикс. Да, защото вече ще снимам всеки ден, почти всеки ден, няма да е всеки ден. Да, но няма да имам стига светове, ще бъде на друг комп и за това. Моля ви, абонирайте се за Калян Графикс, това е моя. Да. Сега ли? Да. И това тази си го инсталирам, защото вече е много готино. И това беше от мене, дано да ви е харесало. Абонирайте Калян Графикс, защото това ми е новия канал. И бай. И вече имам скин, който се казва Кики. И е момичешки. Аз после нямах време и написах Кики. Е така бързичко. И затова това беше от мене. И чао.